Здравейте отново с вашите въпроси, скъпи приятели. Радостин Георгиев е изпратил два въпроса, които в някаква степен може би са свързани. Един е свързан с представянето на Уилямс. Дали Уилямс с резултатите, които постигна в първите надпревари, вече не се доближава, ако не до челото, до отборите в средата на класирането, представянето на пилотите, Джеймс Валвс начало на отбора, доколко той постепенно започва да изгражда нова структура и отбора да се развива по-добре, и след това битката за трето място, Алпини Макларан, до каква степен те са предостаналите, изобщо може ли според така част от коментарите, направени след Гран При на Австралия, може и Уилямс да се доближи до тази група в края на шампионата, използвайки малко повече времето си в развитието в тунела. Не съм убеден, че Уилямс ще може да стигне. Нека да започнем така отговора на въпроса до някаква битка в по-предната част на класирането в средата. По-скоро си мисля, че Алпин и Макларан бързо ще се оправят и ще дръпнат пред останалите. Те реално Алпин и сега са може би на около 3-4 десети от секундата и пред Макларан и пред всички останали в средата на класирането. И горе-долу тази е дистанцията, която има между тях и топ 3. Между Астън Мартин, Мерцедес, Ферари и естествено Ред Бул, които според мен са извън класацията. Така че това, което можем да прогнозираме, е, че ако целият проект, който има Алпин с промените, които се налагат сега да бъдат направени така или иначе малко по-рано изреди изпотрошените коли в Мелбърн за Баку, Алпин може да се предвижи още малко напред. Макларан с очакваните промени вероятно също. А Уилямс си мисля, че като представяне наистина може да влезе в така групата на отборите в долната половина на средата, но евентуално да се бори с Алфа Ромео, с Алфа Таури, и то успешно да се бори. Хас изглеждат малко по-бързи, но Алпини има добри идеи. Говорих си с Алекс Салбан, той доста добре ми описа самото поведение на Уилямса тази година, доколко е различно от миналогодишното. Интервюто ще излезе в следващия брой на списанието. Така че там има напредък. Има напредък и по отношение на структурата на отбора. Парите вече не са такъв проблем. Да не кажем, че вече практически не би трябвало да са проблем, защото при бюджетните ограничения те имат и добри спонсори. И сега Джеймс Валс трябва да използва така времето, което има пред него, поне година, за да може най-после да се види някаква промяна в структурата, в начина на взимане на решение на отбора. Той самия твърди, че има отново енергия, че има така желание у всички за по-силно представяне от това, което имаше напоследък. Разполагат се с ресурси, започват и те полека-лека да променят инфраструктурата, но да речем сега Макларан до края на годината, даже до края на лятото, новия аеродинамичен тунел ще заработи, ще тръгне новия симулатор. Така че Макларан полека-лека би трябвало да почне да използва тези нови съоръжения в следващите две години. Уилямс е със същия като възраст аеродинамичен тунел, като съоръжението на Макларан, само че там няма още момент, в който това ще бъде променено. Така че трудно ще им е да напреднат много бързо, каквато и структура да направят, каквото и да измислят като решения. Аз си спомням Пади Лок, когато така пое и той на своя ред ръководството на Уилямс. Една вечер, не помня на пистата, на която беше това, но той обясняваше как иска да въведе, примерно, методите от Мерцедес, откъдето той идваше. Начина на бързи реакции на една или друга ситуация от Мерцедес, но в Уилямс просто не се получаваха нещата, защото Уилямс беше един съвсем различен отбор и е един съвсем различен отбор от Мерцедес и като брой хора, и като оборудване, и като всичко останало. Така че Джеймс Валс, според мен, полека-лека трябва да промени нещата и да се съобрази с това, което има като съоръжения в момента, вече разполагайки със средствата от Дориотън, от новите собственици, да го подобри и да започне отбора да се така изгражда по-нормално. Но това ще изисква време. На фона обаче на
недоброто престане за мен, буквално шокиращото престане на Алфа Таури. Окей, при тях има някакъв напредък, но той не е видим. На фона на престането на Алфа Ромео, където също картината е много сложна заради промените, които се извършват предвид получаването на цялата собственост от Ауди. И там нещата не са толкова лесни, така че Уилямс има шанс поне да не са последни още тази година. Иначе колата като характеристики, това което и Алекс ми каза, окей, тя е близка до миналогодишната, добра скорост направите, липса им още притискане, но неща, които полека-лека се изграждат във всеки един отбор. Да видим, Уилямс наистина може да има една по-добра перспектива. Не знам до каква степен американските инвеститори са склонни да продължат да инвестират, да изчакат, да видят какъв ще бъде крайният резултат. Сега при развитието модерното на Формула 1, те не би трябвало да са толкова затруднени, защото приходите, независимо от това, че отборът ще е 9-ти, 10-ти, са достатъчно добри, за да не изразходват те твърде много пари за един недобър резултат. Да видим. Просто много съм любопитен как ще се развият нещата и в така средносрочно бъдеще за този славен отбор. Благодаря за въпросите, ще бъдем отново скоро.